Доброто. Здравейте, колеги. Стан се звън. Отдавно избяга. Размах, да ти взема ли на тебе? Не, да питаш гората, дай ми станция. Гората. Дай да вземем такова гореща вода. Чай, май нещо там, знаеш. Намираме се в Гоце Делчев, стопанство Блатата. С голяма популация на диво прасе и вълк, времето долу горе е с нас. Само хубави хора, приятели, весело е. Да се надяваме, че ще се изкараме три дена добре. Лалео, трима човека ще надемиш ли? Да, бе. Как? Ти ти взими трима човека. Три стол, че толкова купна това плага. Коля, трима човека ще надемиш ли? Бах ти, пидарас, пидарас. Само ние един мозя. Ти пътува на колата на масаж. Да ви ба джиповите, лаче джипови за лобе, кога сте дошли джипови за, за разход? Ти пътува ли лекичко? Да. Тотно ли беше? Питаш ли ма? Питаш ли ма? Е, какво Галю каза, боли му, вика, питах го, вика, боли му в кура, бе. Карам 6-8 км. Хидравлика няма, като стигне до тук, после не мога да върнеш. Ай, е завърти. Аре? Има ли го слушай? Добре, има, страшна е. Е, как да няма, лута си, какво? Е, сега искаш? Може би и дошло на къла да тръгне. Беше се изморила към пазарче. Кой ти е това ли? Аз най-ново спах всички май. Бахите дала, що избега? Да, те дойдохме тук и накрая на вкарам блато на нас и бани майка. Много се извинявам за което. Да, изложихме се на къде. Жието, кой го оборудва стои якия? Колите. Видява... Ама ако учим го да... Малко ма голям! Ти я ги кажа! Няма за това сега! Оде едната какава ли къде? Говорят се. А, говорят се. Ще се научи, още 5-6 години му трябва. А? Още 5-6 години.
Оптиката ли? Станика, колко е било? Не, мимо майката, една година идваш тук, накрая обикти по ниво. Добре, чакам. Пруска, колко време трябва да идем да обим и ни по един вълк? Година и половина, две минимум. Ти още не е. С твоя късмета и сега ако ти ще убиш да скача. Слез тук 50 метра нагоре. Слушай, как не е дошъл в къщата на вълкър? И въобще не ти речи си бил на вълк. Точно ли го направи това? Да. И как? Хищна ваджайна. Един вълк и... Ай, бързаш. Ай, прикладаш. Не, да. Чакалото е тясно, аз с Галини му я съберем двамата. И в мъгла, но страшна мъгла беше, на 30 метра. Мина? Да. А, видях. И вика, ние ще стоим още малко и заминаваме. Обаче излиза и нещо минава и така. И така, и като се опрях в него, едва успях да стреля. Уби ли го? Не знам да ти кажа. Къде е вълк? Чакай, още един ли? Да. Кръп, мръп. Ама този... Ба вълка ли? Да. Честно ли? А, сектир, ти не е ба, майката. А, чакай, прайште! Чакай, ти гледам носа, ама те смешва. Като ти гледам носа, ама те смешва. Значи, той я ще го помниш. Това е така едно деренция. Падна, завъртя се и ще се върху в страх. Борихме, гледахме и не мога да ориентираме. Много мъгла. Кръв и моля са? А, мъгла? Не, не, че, аз се обръщам се да видя чакалото горе долу да видя какво е... Като разстояние не може да видя чакалото. Кръв и моля? Само по носа. Само по носа. Той става вчера. Предната вечер и бали? А? И бали предната вечер? Виж, ще ви тъчува. Пред камерите. Оглушах. Ако някой не се е разписвал, да бе. Вече! Ето стука на всички! Ничи имаш трек, бе. Ярен е, спи, не само по-малко. Не представя. Добре. А, да! Иначе повторно. Има ли време да оставим багажа? Има, има. Здравейте, събрахме се всички. Две думи искам да кажа. Те по принцип станат банални с тия. Внимавайте. Ясно видима цел. Но трябва да се каже. Наистина гледаме, че има мъгла. Наистина трябва да се внимава. Стрелба по ясно видима цел. Ловуваме диво прасе, като пазиме майките. Който уби майка, има 500 лева глоба. Възможно появата на мечка не се стреля. Сарна също не се стреля. Прасета приплоди, мъжки прасета. От мен е това, желая ви на сука, вълк да, стреля са вълк. Още един път, пазиме майките, говорили сме 2-3 пъти за глава и моля ви са ясно видима цел. Времето не е с нас, мъгла. Само напред се стреля, настрани не се стреля. Как се разставяме? Ти ще кажеш кой да се стреля? Да. Всички са в една линия на страни. Всички ще са в една линия. Нямаме в кръг поси. Всичко са реди в линия. Значи е много важно да не стреляме на страни. На страни да не са стреля. Някой проблем. Ще стане някакви фолдъци и бала с това да спасе. Ако не ли отзад можеш, после ти се гледа отзад, че помни къде е другия. Питай го като минимум. Това по принцип си е практика. Слиза се, е там на другия, вижда се. Маха се шапка. Ако мине отзад, може назад понижда да стреляш отзад, назад. Назад, да. Назад твоеш, не е да стреля назад. Назад се стреля, настрани не е желателно. Защото и до последно, докато не излезат гоначи, седи са по посиите. Ама ранено животно, седи са на посията. Ранените животни и животно, което трябва да се търси задължение на гоначите, не на овците. Да не стане грешка. Тръгваш да търсиш пък, другия не вижда, не чува. Надявам се да протече един нормален ловен излет с емоции. От мен е това. Thank you.
интензивен лов не правиме. Наблягаме повече на индивидуалния лов, на вълки, на трофеен гигант. Местата са трудно достъпни и зато и предпочитаме индивидуалния лов на чакал. Днес къде ще ловуваме? Днес ще ловуваме в местността Ореляшко дере, под връх Ореляк. Последните дни има много голямо движение на диво прасе. Дано да има късмет. Знаете хората, да. Там трябва да има сигурен човек. Оператора, където ще е там, Ники, където стреляш на тия прасета, да. Също трябва да има сигурни хора, които не хорат. Да. Спираш, ама само, че... слизаш ти и казваш, един или е то долу, другия долу. Ама добре, ма че се мае. Аз спирам на всяка пласия. И добре, ти... дай да мина след него. Да мина след него, да. Спирам на всяка пусия и ти като си ги знаеш, ти кажеш, то долу, добре, тия горе. Нашата кола, няма да мога да. Да, аз. Само аз. Да, поред мен е там, а и там ще е по-добре да се остане на забойчето, да мога да се гледа тази цялата страна и вече дали нататък може да се претича дали натам. Следващия е далече, няма проблем. Стреляли са така надолу, няма проблем. Предварителната информация, че има много животни, за разлика от други места в България. Първоначалните ми впечатления бяха малко тежък терен, но за сега е добре. За разлика от другите, дет заминаха, може би не сме най-добре. Да се надяваме, че ще имаме слука. Позицията на която си? Втора позиция, много удобна. Минат ли, ще стане лов.
Тук отгоре имаше корито и тук говедарника. Винаги лягат тук на говедарника прасет. Винаги от тук сме ги дигали. Оттатък има в дерето, има много хубаво място, като ги заградиме няма къде да бягат. Накъсо прасетата няма къде да мърдат. Тук е царство на прасет. Намираме се близо до Гоце Делчев. Високо около 2000 метра на морска височина. Почна се. И така, ловец съм от 2003 година. Стрелям с 9.3 по 62, с бързомер. Браунинг. 107 брата. Чухме, че идат някакви животни. Обаче се оказаха сърнички. А избрах този калибър, защото имах една ситуация с 12-ти калибър преди повече от 10 години. Едно прасе с 4 патрона и тръгна към мен и падна в краката ми. Тогава се оплаших и затова взех най-големия калибър, който може да има. Тъй като има доста големи животни понякога в гората. И опасни, като големи диви прасета. И така. Какви са ти първоначалните впечатления от тук? Прекрасно. Прекрасна гледка. Хубава видимост. Ще видим. Накрая. Който стрелях, съветна изкочи филфония храст. И там стои като дупка в дъбното. Минаха около 20 на прасета. Припъти. Стрелях в средата на групата. И... мисля, че... сега не знам дали съм ударил второто, защото подскочи в храсти. А другото падне долу и се претърколи в дерето. 78 сигурам. Не повече. Колко прасета се дигнаха? 4-5 сюри най-малко.
100 прасета. Това нормално ли е за вашата? Нормално. Да. А тук са прасета, няма къде да се. Защо? Защото не се гони месото и... И само го гоним, когато от сезона е сега покри празниците. През другото време са спокойни прасетите. И няма кой да ги закача. А видяхте ли голямата сурия да ви я пратиха? Да. И ми махах. И е, бяха там дитото място, добър. Те бяха поне 20 прасета. Тук 20. А ти ги поспах аз? Те си поспах аз. Айди аз. Зайди, дай бяха, като се обърна. Бяха някакви да се знаят. Да. Бяха гърна. Ке бачи бяха. Малки прасенца, ама да се знаят. Може каючки да ти. После отиде да търся патрони, ама отварям вратата, той друг джуб. Той го заспах. Да. И ги чух, че идват. И викам, айде да се знаете. Всички изстреляхме. И никто изстреля, и Галя изстреля. Да има. Гил се. Мама ми се иска. Хубя стоиш тук. Да, много удобно. И заспалява дом. Спа, няма вятър, късмет имаме. Някой брали ли стрелите? Не. Обаче началото, като запъха, дрена се вкуча. Отляво, отляво, отляво. Кое е там? Никито. Какво младежи, останаха ли патруни? Останаха ли? Какво стана? Ми, две ма, едното пада много долу. На посиите, дето ушкин са контра, има 10 или 11 убити. Тук има 5, тук при вас на... А? Слушам? Аз тук имам са 3 свинки и 2 въшкарчета. Добре. Други? Тук е много подпавката, но няма връзка с тези хора. Нищо не бия... Два пикапа да доди, хора не трябва. Няма ги искат да ги старвам до десен. И са 4 човека на 5 свината, 6-7. Райчо, насякър има свината паднали, брат. Има над 20 свината паднали. Оправяйте се. Ще дойдем с пикап. Манул къде е? Манул, те да го знам някъде. Той си гони, еба ли го, я слушам. Аха, леко да не дойде Манул при вас, трябва му 3 часа. Мамо ще дори при вас. А няма как да стане. Помагам му да му нося пушката, защото като е беше, ме извика пак да му помагам. Ще получим да ще е вече още по-добре. Добър, мисля, къде? Не, защо е? Той момчето уби две прасета. Какво? Защо? Защо? Довер ли учи твой? Аз не мога да ориентирам. Защото аз тръгвам тук и попрета става еднакво. Някак си няма, има няма. Глигава беше много голям. И къде е? Еми не знам. Локви кръв много, ма много. Е добре, защото той гимна стига.
Може да питаш този, какъв беше този? Костенуката. Костенуката вика, е бах му малата, толкова скръп не съм виждал през живота. Ти празвай го и ще го намеря. Е, оттатък има сигурно 200 кг глиган падна. Да? Огромно, с огромни зъби. Де са други прасета, сигурно тия твоите хора и Ян Фанк, те па не знам какво са направи. Да? Аз знам, имам връзка само с да. Тия моите лица. Да. Не знам, ние глигани, хора... глигани беше 200 кг, по-малко беше. Това ти казвам огромно, ме го пратиха, да. Това, че ме го покажа на снимка. Той откъде е минал? Защото моето прат... мина през... Стефче, да. Тук се дигаха едни прасета. Отзад, зад два да. Са дигаха. Еми той там, там кой стреля? Отзад, зад нас. Ми нали има контра отзад? Така ли? Ми да. От твоите хора, Янко... Да, то, да, руския. Другия... Да. Руски, немски, не ги знам. Там има стреляни прасета. Къде сте? Не знае какво ме е тук. Ама долу са в, долу са в дирето. Еми, не знам. На другата пуси има след, стреляни, на следващата пуси на първата пак? На най-първата няма. Да. Оттам, насам, насякъде. Колко прасета ги? 5, 6 на Севан. После видях, още няма. Севан ги беше стрелял. Кой каже да не му гърбе прасета? Не, аз го видях надалеко, вика май, ще пусна. Има билет? Не, но там беше огромна майка. Е, едното дава, имаше отзад припут. Е, дава. Ви убихте майката, нали? Не, е така. Долу дерето, свършва има асфалт. От асфалта ме излизали нагоре, до е това било. На коси. Какво? Бас майка. Е турбално. Много, много тежки тирен. Така, да, официално да, прекратявам лова. Край, отиваме на въоръжен обяд. Тук е някой с оптика. Еми, сме го оставили тук. Еми, то са бързамерите. Сега бягали, че бягали. Добър ден. Здравейте, добър ден. Ари, вас ще го включим във филма. Добър ден. И вас ще го включим във филма. Добрите прическите. Как е? Ми, вие ще кажете. Има слука? Има. Само да кажа, че тези двете момчета убиха по едно еленче. Знам какво има тук. Само да кажа, проверете ги. Него е по-голям. Това прасе, където, където говорим за него, дето го стреляха, то така влиза, така и излиза. И кой ли го вижда? И кой ли го вижда и вика, гледам го в оптиката, едно прасе цялото в кръв и стрелям. В този време кака стрелям на раницата ми две прасета. Кое да стрелям, аз не знам. И ти, ти този гигант не забра патроните, цялото има така и сега го няма. Ти ти гарантирам, че го няма. Пак ти прасета и пак ти чу от такова нищо не съм виждал. Той може и още да съм стреляли, нали? Тази вечер ще вечеря. Курбан ще прави. Да, защото от началото има много кръв и колкото повече слизат на дуб, тя кръвта намаля това. Тя или ще му изтече кръвта. То нагърмява цялото като тетка. Това браво ми му заеба майката, кой не вика, от главата му, от уста, ти си го ударил някъде в чинението. А чек, ти дай. Чинението му беше чупено, аз го видях, стрелях му, как... в главата, че не викам, а ти стоп, ти падна, дай на ти. Как човек, знаеш колко кръв има, как главата, толкова е в главата. Главата ми. Ти... Е, тук до окото си имаш кръв. Как, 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 толкова го изпукам до окото, това не ще падне. Не, чирността му, чирността. Значи викаш, е, как ще му защото тя зъбите му заебал малата. Ти сигурно е било така на една страна, че и нето изкъвали мисля, че е било забавно. Това да е било някой майка. Къде не може и майка да е било, дядам се. Песи, лека и си да. Да, нищо не съм казал, ама то се отдели, аз заради той го стрелях. Аз, по-ми бяха, по-ми бяха не с другите, дядам бяха повечко. Гайда, знаеш, когато почвам да зареждам, ще гледам пресета, вика само един патрон, бам, пръснах сирията. И заминах.
Чакай малко, колко фасета дойдоха към мене? Според мен трябва да дойдат три. Три? Три, да. Те ти ги отдей, но малко да ги има. Къде знаменават тук по тези бери, майки? Не, малко, не, не. Става тук. Не, не. Виж, виж откъде, виж откъде са качи. Ха, си котките. И ти тук ще отмога го фаниш, бе. Чуя. Три ли бяха сега? Да. Имаш ли такова бъде? До мен не стигна нищо. 50 кила? Да. До тук беше по-мънен. Аз първи бях и... Нищо не разбра това. Е, разбравя, то много стръпа имаш. Какво правиш, казвай към? Полесата върши, колко губи? Две прасета бих дал за колко губи. Ти колко губи? За някакъв гиган говорих. Гиган е това момче го обисва. Зад дете. Чувам кучето, обаче те от целото кучето. Толкова си. Само първа посе е моето момче. Гармер? Какво да гармер, нищо е. Един бастун. От лево, от дясно само защива бам бум. По биката да ти стреля. Аз два пъти видях, обаче не може да стреля. Една сурия тръгва. Виж ли идва, идва носа тук. Колегите си. Значи от всички само. Ето трябва има някакъв салам. Всички само, аз не видях нещо. И аз не съм видях. Там. И аз не съм видях. Сещам, че стават някакви неща. Докато излизам. Една сурийка, четири пъти. Аре, Галина, идва, бе. Храната е вашия джип, тука човек е гладен. През пътя. Ама за пъде. Пада ли? А? Ние пеш вървях отгоре. Отгоре до ето и село. Отгоре до селото пеш. Ми, що? Що от къде да идем? Това момента беше погадно. Аз от типа ти спирах по 15 минути чудо. Аз се връщах прасетата да дърпам. Чай, че ме е слан кръка. Прасетата се връщах да дърпам. Като биваш ли дърпаш? Е, кой майстор? Да голям, ти само ти ли люби? Аз не видях какво да убия. Аз убив време. Вълка кой го уби? Е, моля, стан. Ама той с нощния вълк? Нощния вълк го и намериха. Два, двата, той добро. Два уби. А, да, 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 разбрах, той бе изгоне. Гигана, кой го уби? Всичко милиционера, ма той, че е. Нарастая ми са и гледам движение прясно. Викам на оня. Той като тук трябва да стане човек, вика малко ти идете надолу, ма вика трябва после да излезеш да събереш, вика цялата посия тук надолу, се оправиш ли? Викам се оправя. И тръгвам и гледам движение е прясно, викам че аз си намеря място да застана някъде отпред и гледам пътеката им, дето са слезли надолу. Заставам на пътеката, поглеждам и гледам отдолу 25-30 прасета идва. Към тебе? Към мен, ама те ги дигнали. Те вървят, те са от тук до е там. От мене примерно на стотина метра. И вървят срещу мене. Клекнах, видях ама. Изкарах кутията с патроните направо, пръснах. Сложих един патрон, обаче като штрахнах, като казаха надолу газ и последното дето и на него му гръмнах, падна. Канонада нагоре гърмят, сложих пушката на рамо вече, пуша. Бръщам се наляво, гледам един глиган ма гледа. Седи на 70-80 метра и ма гледа. О, сектир. Докато сваля пушката, като каза газ надолу, то дървета, надолу и си надолу. А? Към тебе? Не бе, надолу се бяга. През дървета, през дървета, през дървета, бау!
само му видях краката и падна. И той падна, обаче то надолу е така. И чуваш шпурката надолу някъде отиват, ама викам сигурно са подпрът на някой дърво. Минал още един час, викам чай да сляза. Слизам, няма, брат. Само кръв и листа, кръв и листа, кръв и листа. На 500 метра надолу и двете прасета. Той е такъв баир и те се търкалят, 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 чак долу. Оставих си горе шубата, телефона горе. Върнах се догоре, взимах телефона да сляза долу да ги снимам. Идиота, що дикам, ще кажа, какво си убил? Пак се кача горе. И стоя целия вода и пуша. Понорим, гледам една оранжева шапка самота, той кадрия дошъл до мене там. Някъде самота, като ги зачука, бау, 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 бау срещу мене. Застанах до едно дърво, викам, то сме отрепа. Понорим, вика, Ице, идва срещу тебе. Идва едно. Не, не, е толкова за, е толкова и бяга с 200 човек. Бау, скъсах му двата задните крака, на предните крака отиди, застана и почна олюляса, олюляса, олюляса. Пълно време почна да се дига главата. Кадре, ко стана? Викам, тук е, ама да го стреляме още един път, гръмни го. Отидах, гръмнал го още един път, направо се зарови в листата. Отидай ми да го търсим, няма го човек. Мучи, мучи. Виждаме тунела, виждаме листата, няма го. Ритнахме шумата, пълно време единия вика, а тук мириш ми, от червата ли е ударен? Викам, да, черва, излязаха всичко. И вика, колко е голямо? Голямо ли? Ама викаме то, ба кой ще го търсеш, кой баба? И голяма дърпанчик. Голяма дърпане направо. Е глигана голям ли? Не. Не, стотина кела дали има. А, по-голямо ти. Ма ни за... не съм ходил да го гледам ни за зъби, ни нищо. Втория път взимах с телефона, отидах до по-близкото прасе, викам туй едното. Ей, той викам е другото. Е, там чак, викам който иска, кой си ги дърпа. Айде нагоре. Няма, е, той е тъй, е. И хубаво, бро. Ама гай да няма проблем. Няма ли ги подреди? Няма. Има ли ли? Националната група в Варненския регион. Ловуваме 15 години заедно. 12-13 човека сме. Винаги ловуваме заедно. Всички са от професионалист нагоре. Най-щастливите са подбрани. Подбирани са с конкурс. С тестове. Има хора, които няма лов, на който да не са стреляли. Едно прасе да има, излиза пред него. Той е един от първите тук
на пасията. Росен Коля Бушона му викат. Той е един от най-щастливите. Вчера нямаше късмет, но днеска предполагаме, че най-вероятно той ще откри лова. Аре, момчета, умната, а коли умната, русата. Аре, стегайте се. А? Взял съм всичко. Има. То с вас смятам да ги люпе. Само да излизат. Аз те е хубаво. Времето е хубаво. Мирко, как е мислиш тази работа? Днеска чакам от тебе да откриваш лова. Като на сватба? В принцип Балкана е много хубав, много красиво. Остава да има, като вчера, животни и да се получи всичко перфектно. Според мен, ако е като вчера, ще има много хубава гонка. Руския ма запали и на първия лов аз още нямам нито пушка, нищо нямам. И отиваме, ама пак на Левацоне, там където се ходим и тръгнаха те, ама с джиповите, всичките с дрехи, облечени, въоръжени до зъби. Мене ми даваха някаква ежовка, някаква пушка. С едно бело яка пухено, си танцор бях, аз още дрехи не бях скупил. И останах аз там, обаче то като ти де се качи да прасето при тебе, бе чувам аз кучета лаято, бе калят наляво надясно, аз по телефона говоря, цигара пуша. И по едно време, както си говоря по телефона, виждам едно прасе, бе така на 50-60 метра. И обръщам се, пътя така на камаш, ще го чакам тук на пътя. И само се обръщам, и чакам, дигнах пушката и само чакам да мине през пътя. Дам, стеля, напротив, изфърча като такова, като самолет мина. И замина. Викам, аз не го оцелих, той прасе, към и бах. И пак продължи. Говоря се по телефона. И руския ме звъни по телефона, викам, ти ли стреля, викам аз. А викам то, викам за мен, викам прасето, викам няма го. А, няма го. Ми викам, оцели ли го, викам, бе цели го, викам, ама направо, викам се едно, че не съм го ударил, пак са прецели хубаво. И махнам той, по едно време се зад с джиповете, с една нива. Бе, аз чувам кучетата лаят, обаче, бе викам, и той спре, викам, не чуваш ли кучета, да викам, какво да ги чувам. Ми викам, тя на място лаят, а мой се го ударил. И той викам, ударил съм го, викам, това замина, викам, фръкна, викам, направо, къде съм го ударил. И разка сляха 150 метра, слезе от нивата, сляха към 150 метра надолу и по море, бам, да уби го. И ми звъри, викам, айде честито. Викам, кой честито е? Викам, убил си го, викам. И викам, как аз съм го убил, така стреля, как се. Не, викам, аз го да убих. Ударил съм го, направо червата му излязе от друга страна, минало 150 метра, ма, който е животно. Как мина стои? Все едно, че не съм го оцелил никъде, така за мен. Ето и беше едва еричестито и той беше първото прасе с едно бяло пухено яки и с една антунка. И с някаква ежовка там ме дадаха от един там от селата, някакъв там негов приятел. Вика, дай му една ежовка. И той беше цялата работа. И другите въоръжени, значи към 24-5 човека, ама с карабини, с такова. Направени въртя по сукато и прасе и при мен е дори. Като е късмет, късмет, то е. И така. Да, нали днес къде ти се случи? Еми, дай Боже. Ай, ще видим. Сега си говорим, пушим цигар пак. Е, сега като се изсипят, ще видиш какво става. Да видим, дали ще ги целим обаче. Тогава бях на обранец и с двуцевката ги целях. С карабина нещо. По-не мога ги целя. Май ще минавам пак на двуцевката. Чакаме вече просеста само. Скажи малко повече за теб. От коя си ловец, какво ловуваш обикновено? Най-ми харесва да ловувам прасета. Ловец съм... Малко на сила ма направиха ловец. Руския е отговорен за моята ловджийска кариера. От кога? Хоря с тях от много време. Много сега, образно казано, за мен е. Колко сигурно вече са 5-6 години хоря.
4-50 примерно. И там сме се събрали една прекрасна бригада и си хорим заедно, ама нали сега прасетата намаляха и малко и хоринята намаляха. Когато се възстанови, почваме наново. И е така, като има такива сбирки и гледай каква красота се падна тук. Супер. Дори само за разходката си заслужава това място. А пък и много животни има. Вчера такъв лов, на който пратя, всъщност на който кажа, никой не ми вярва. Смеят ми се. И като пусна снимките, вече разговора се променя. Ма да много бушона да даде старта. Аз съм поддържаща роля. Не успя ли да каже нещо забавно? Още не, като тръгне лъва, тогава ще говори забавно нещо. Ще почна от бисери, така трябва. Ти какво очакваш? Очаквам да стрелям. Искам да стрелям. Че вчера отляво гърмят, отдясно, от заря, отпреди. Канонада обаче аз само, въпреки че видях пак е нищо, видях два пъти, ама нямаш шанс за изстрел въобще, просто колкото и да исках да пусна, нямаше как да стане. Перфектен Балкан. Просто невероятно място. И невероятна природа. А за животните някакво да говорим. Много. Днеска предполагам, че имаме слуката и че пак ще се нагърмим като вчера. Ти вчера какво видя? Четири, първо 6 прасета, после 3 прасета. Стрелях по четвъртяхто прасета, ама те бяха на около 300 метра. А иначе на тези трите малките изобщо не им стреля, защото те бяха малки приплови. Перфектно време днеска и ще има сигурно хубава слука. Район. Никога не сме идвали. Времето е с нас. Вчерашния лов много добре се получи. Днеска да видим какво ще направят. Тук сме заградили Кажиричетос район. Отгоре има хора, отдолу. И чакаме да почваме да ги мятаме. Какви са ти очакванията? За днешната гонка една ли ще бъде две? Две гонки, не знам днеска дали ще могат да направят, но е... Района, пак ти казвам, много е пресечен. Тук гонките са трудни, тежки на гоначите, по 3-4 часа са. И ако успеят за втора, ще е добре, ако не. И зависи колко прасета ще паднат. Ако паднат като вчера 15-20 прасета, няма да има втора гонка. Много е трудно изнасянето на прасетата и предвиждането на гоначите. И Господ да е с нас, да няма инциденти е най-важното, пък прасета дали ще има 2, 5 или 20, за нас няма проблем, ние сме виждали много прасета, така че ние сме за компанията, за лъва, това е по-важното.
Има ли горе движение? Видели са две прасета, ама в обратна посока. Те от гоначите са ги дигнали, ама в обратна посока. Глигани няма, поне мен да снимаш. Сега съм като глиган. Тук го найдете в сега си. Буна ма да мили. Добре, добре. Хубаво място, обаче не се случиха радост. Така е, късмета. Това е късмета на ловеца. Ти кой направи? Ей, стреля. Разправях ти. Разправях за първия лъв с бяло тяки. Това е ли историята? Как те търси глигана? Снимай с цигарата, бях и с телефона. Ти колко имаш обичи с телефона и с цигарата? А, тук е решил да излизи. Дали ще шумиш? Дали няма шумиш? Ама, добре. Вече мазлата взема се. Не слиза. Да не мини сяк на нашето място. Дали чул два вълка? Не, два вълка чул да видят. Голяма красота. Ага. Днес се нагледахме на Балкан. На такова място се налов наистина е голямо изживяване.